Къде? Къде му чолата на Мигън, знаеш? Бягай ми главата. Чакай! Трябва да има екшън. Имам това! Чакай, ма! Гледам света. Долу! Те ще пишат Росен Крам. 2, 1... Чушки. Добре, започваме с новинки от света. Това е текст Иванка Бонева. Се удължи. Да започнем с най-новите новини. Така, значи днес започваме с една новина за вчерашната драма, която се разигра между двете млади булки, едната от които се зарибявала с дългогодишния приятел на другата. Иван, ти не можеш да мислиш работите, значи драмата днес е в застой и няма да има бой. Продължаваме с друга гореща новина. И прясна днешния чат. Утре е последния мач на младите надежди от Ботево. Господ се надяваме че ще смятам, че ще спечелят и ще играят като за последно. Друга важна новина от днес феновете се досъха с работа на ЦСКА от Бешикташ. Някой си там се... Турските гюмини. Канали за Шердан от нашите и автогол, грешка на вратаря Раджали и така. Скората емисия. Стартва и страна на младите надежди в предстоящия матч. Утре, не утре, Утре бе. Утре е матча с Сливен. 9-6. Не е малко в този. 9-6, точно така. Или камерите, Най-младите надежди. Вратата ще стане, може би, Сашо. На Базелска микрофон ще е Ивайло. За пореден път. Все пак ще се страхне, на вратата номер първи е Александър. Не ме знам второто. Второ номер в Демиря. В десния точкашник ще е Костадин Младенов и Яня. Новината е, че той играе с нови повтори. Точно така. Много здраве, че централен защитник ще е Петър Антонов. До него ще участват Нурито, Иван Бурев и в ляв защитник ще е Живко Жеков. Халфовете ще са в дясното крило, ще се подвизава Денис. В центърът на... Денис и си, нали? Медия. Денис Митко Булгаров в центъра, Асен Йорданов и от лявата страна по левия фланг ще оперира Мартин. Не Кушев, Мартин. Димитров Митев. И централен нападател още Нестора, който чупи вратата на Турджа Ягда. Скънаги. Имаме новина, че последният матч се сблъскали главите с Костадин Янев. Трябва да я разтежим. Сблъскали се при едно игралне и имат малко контузии на черепите. Я го поканила. Ето така, все пак и резервите ще са Ивайло. Да, Ивайло е 100%. Ивайло, това е неговата 15-та среща. Все пак като става рекорд, Той има изиграни 15 минути. Това с телевизората или ви казвам? 15 матча, той има точно 14 матча. Има 15 минути изиграни, дълго е и очаквайте го днес, че като просто Между да направим една характеристика. Докосът се топки от Ивайло, като влизания са към 13-14 топки докос. И сега ще покажам Ивайло Никиш! Молец! Ай! Аз...
Нямаше да се гледа. Ето ви сега не е точно така на място, но все пак. Какво се надява за пътните също? Нападим ви не с 10-0. Нямаме, там се правим, ние редим се много. Окей. Искам да попитам нещо, моля. Ето, Ивайло, как постигате този обем на мустака? Вежите с коя песете ги магните, с найката, с на майка ти. Ясно. все пак искаме да кажем, че Ивайло е участвал и като атак, и като полеви футболист. Какво е чувството да играеш да имаш такива скритичници, като Петър И Фейсбук, или Фокс, и Ютуб. Нямаше Петър само модерни неща. Мислите ли, че Петър трябва да играе? Фокс и Ютуб чакат. Мислите ли, че Да. трябва да играе момчетата? Според останалите, какво е чувството да годината резервна скамейка по време на скъпите зимни мачове? Хубаво е, ако имаш едно патронче в тебе. Много е малко, аз не ми съм бил на газата. Ти колко гола има за... Колко гола официално имате в кариерата? 0. За прето тренировка. Тренировки не се броят за 10. Лъжи! Сега към. Ще дойде вашия момент, Ивайло? 0. Ще ми казваме не бе? Почето бе, почето. Не, нищо няма да бъде. Да после? Да, за парите е ясно отиваш. И последния въпрос към целите всичките зрители. От коя страна седите топката? Да видим. Винаги от посредата. От лява. Топката няма среда. Топката се удря от външната страна, защото от вътрешната не може да се кара така? Така е много интересно, но следващия път трябва Да поканям Костадин във времето. може би тук е написала и нашата издребният Ивайло на Вратан, който може да влезе като резерва към 80-то. Това ме написала Иванка. Женският трамвай на България. Женският Камбай отбор на трамвай на България победи нашата с 13-2. В вчерашния мач в Лига Европа между Тяна Бутурещ и Ливърпул завърши първи са победени. Времето в момента наистина е много хубаво. Виждате, идеално време за спорт е начи нашата Иванка Бърнева, кореспондентка в нашото Студио. времето, ако искате да знаете какво е времето днес, просто излезте и вижте, но няма да не има хора с Това се казва добър мачът от Лига Европа. От Лига Европа мачовете, да видим. В първата група, А група на Лига Европа. Лек Босман. Поканете Костадин. Едно достойно време според мен и така се случи една Ювентус. Точно така, Ювентус. Къде ще ги на парпърка злиш? Ще на салата, моля. После ще го изкъмете. Вие го пътя наистина имат матч тази седмица. Да разсипате студио. Имат матч също днес Карлово, не знам обаче това дали ще е тук или там. Тук или там, къде съм аз? Манчестър Сити постигна една добра победа с класическото 3-0. И нека кажем, Той не спарти да види. точно така и нека кажем на мачовете в тази група. Манчестър с 13 точки на първо място, на второ място е Лек Босман. На трето място е Ювентус с 5 точки, а на последната позиция е Редо Залцбург. Така Байер Леверкузен Ужасно, или постигна са една ръка? важна Не победа, знам. като боснат... Какъв е Латвия, Гледам през нас или какво? Росенбург. Искам да кажа, че там не знам какво играхте в хокей, като че ли цялата това беше с някак. Атлетико Мадрид. Атлетико Мадрид, шампионът на Лига Европа, постигна една от най-големите загуби в историята на Тайна. Да, поканете. Значи, както кажеш, това е интересно. Нека се чете това. Росни! И така Росен го Да учим някой от известните
Кънчагиня. Ето, да кажем, че Ангел. даването рубриката Ангел. Ще кажете ми стихотворението. Кажете ми. Кости му се стихотворението, но все пак Не. само. Езика да се окаже. Все пак да кажем някои новини от Училището. месец, първите Да, дни. случва се нещо уникално. Сряда беше Чакай, ден против спи. чакай. Сега време за това. Ангел! Ангел. Изяви от учителите. Вече само с топка. Пътя и то. На 6 декември е. 6 декември е... Реклами няма да има. Брат, Не. не. Дайте на пауза. На 6 декември. София студентския му. Не. Студентски град. Хайде. 6 декември е. Чай, вижте, дайте да направим реклами, нещо там. Интерес. Ти ще там не така, мамо, бачи. Кореспонденти в Москва ни казват, че в момента времето е много снеговалежно. В момента ли сте в Москва? Снеговалежно. Не, в момента в Гълъбо, за Марсения град. Искам да подчертая, че сме много добри, на първо място сме по замърсеност. В света. Европа, Искаш да снимам? Искаш да снимам? Да, това е много добра време. Искам да подчертая, че България се намира... Още не има време. Не, това дето си, моля се. Толкова Елица! толкова е тъпо предаването ми, че... Искаме коцето! Най-новата реклама, която даде преди. Добре,